И здравейте хора, аз съм BG Monster, с мен е Shadow 6400, той е някакъв педал, Jackson и в края, където не се вижда, е Muradam BG. За каналите им може да видите долу в описанието. И ще играем днес Skywars, или какво ще играем? Аз не знам какво ще игра. Добре. Чакай, аре Skywars не иска. И аз така си мисля. Добре. Аре, ни звездата. Да стърцат ни звездата. Да. И сега трябва да се логнеш наново. Ама пише ми, че паролата ми не е такава. Да, аз сега сбъркам. Аз ще гледам. Ще гледам някаква игра. Ма ти ми ли... Човек, къде сме? Къде? Ние какво... Чакай, какво трябва да играем? Аз не разбрах, човек. Цъкни компаса и Skywars. Оле, аз съм на Egg Wars. Ма на Team или Soul ще играем? Чакайте. Soul. Да, Skywars. Трябва ли клипа? Skywars Soul. Не, аз нямам. Ама ще видят паролата. Голяма работа. Ще ме е тази чест. По всяко време може да смените. Да. Какво ще играем? Skywars. Да. Окей, лъка. Соло. Окей. Соло. И после къде? Направо е лътката ми. Да, идвам. Аре, после ти им Skywars. Не знам аз. Къде ли? Къде? Най-отдолу, вляво. Значи, дето е 0 от 12. 4 от 12, виж как ни. Къде? Ела тука, бе. Его 3 от 12. Окей. Това някой няма влезе. Влязох. Трябва ли да... Да, взимайте не. си там китове, ще се взимате и толкова. Аз никакъв кит няма да се взимам. Аз ще взех някакъв, да я знам кафе. Аз взех купчета. Дидо е до мене. Окей, аз ще взема куп. Аз на те пим ли? Да, бе. Не, аз взех. Окей, ще почваме, не? Това е тим сме. Какъв? Ами ние иначе сме 4 в 4. Нали соло играехме, не? Да, ние сме 4 в 4. Да, соло. Окей. Сме тим. Окей. Почваме Соло се. Skywars, ама може да се съюзим. Да. Искам да избягам от то затвор, човек. За какво хак минаш отгоре? Точно. То преслах само ми звъни, бе. Сменете. О, магнаса! Щупих го за това. Охо! Сто текстчър пак това кабелстоуна ми е като такова. Като бедрок. И при мен е тъй. Така имам... Стига, бе! Стига ми звъня! Хора... Тук имаме много неща. Имам едно яйце, имам две... Чак, мой да не искам да говоря с него, бе. Имам... От коя страна си? Имам две кофе лава, хора. Така че внимавайте. Окей. За телефона. Аз ако такова, аз трябва да се бия с брадва. Да. Аз не знам до кой съм. Чекам ми звъни, бе, Преслава, ще го блокирам. За теб, Дидо. Да, знам, че си ти. Видях как пъти. Ма да ти дам гащи. Да ти дам гащи, той е без гащи. Аз да ти дам каска. Да се вземеш. Дидо, защо си без гащи? Не можах да си пипа. Сте щупил леглото с някой курва. Тя го цензурираш.
Кой ще цензурира, бе? Никой не цензурира в днешно време. Абе, те да не го гледат някакви мълчугани. Не, въпросът е, че има гледа никой. Какво? Боже, имаш ли честплей? Аз имам само един... И Боже, слез. Кой падна, бе? Някакъв падна. Ами ако останем ние четиримата. Някакъв падна при мен, точно пред мен. Боже. Виж какво ти написах, бе, човек. Има някакъв при мен. Убил. Чули? Не! И аз паднах, човек. Чули, Дидо? По най-шибания начин паднах. Чули, бе? Да. По най-шибания начин паднах, човек. Аз не мога... Аз не мога... Да. Къде си, аз те виждам. Аз виждам Shadow, Морадам и Джаксън. Джаксън, слизай долу. Аре, идвай, бе, човек. Кой ще бие, бе? Някой ма Чакай. би. Добре, хора, предния път, когато уж снимах, мислех се, че снимам предния път, но играехме Egg Wars. Не, Слизай долу, Джаксън. Спри. Джаксън, спри да ги целиш. Нали сте тим? Не са записали нещо на МСБ. Абе, не бе. Да бе, защо ма бийте? защото не те бия, аз те гътнах, защото ти биеш по Дидо. Сега ще напиша. Shadow. Ами, те мисля, че не разбраха истинските имена, така че няма проблем. Според мен. I will stay. Не. Надъхваше се да направи този малък джъмп. Не, за какво ми пускаш лава? Те плава! Ти къде си, бе? Долу под... Къде пусна лава? Точно дето беше лавата ти я пусна. Той беше точно до лавата. До нея, не под нея. Да. Аз чупих стъклото. Я се сбийте. Изхвърли го. От тук само с един хит си долу. Морадам. Нали? Кой целиш? Как мога да гледам теб? О, аз съм бил се заврял в него, май. Не знам. В Джаксън. Защо не мога да мърдам? Аз се заклещих тук горе. Shadow, умря ли, бе? Не. Къде си, бе? Не обидам нищо на Доджонски. Значи обираш. Да видим в този чист дали има. Тук не може да се отваря. Абе, къде си, бе, човек? Нямате никъде. Чай, аз ще ви кажа къде е. Само да го намеря.
Значи такова няма. Не. Такова Вади, няма дойдеш при нас само. на сините. Шадо, ако не дойдеш при нас на сините им, човек. Чакай, аз убивам неща на окото, защото съм най-беден. Ти пък къде тръгна? Джаксън! Това. Ой! Ходете към мидъл. Дай си лъка, дай си лъка. Браво. Нямам вечерица. Аз имам стрели. Ходете към мидъл. Ние сме само ние. Без да искам съм. Отдалечавате се. Знаеш ли, имам такова. Имам идея. Отдалечавате се един от друг. Например, един отива на мидъла, другия остава на другия остров. И тръгвате да се биете. Айди. Тръгвате по моста и там нещо. Там се биете. Айди. Там нещо такова решете. Аз нямам купчета. Нищо на някой от мостовете да ти има. Ето, например, ти ще си на този остров. Джаксън, къде си? Аз ти имам мидъл. Добре, отиваш. Аз съм метнал. Не си съм етнал. Не съм метнал, да. Не, че не съм метнал, просто го няма в играта. 2 от 12 сме. Нямаш купчета. О, боже! Това смятах, че... Сега си мисля, че съм умрял. Не, видях как ходиш. Да, направо ходиш и по ръба на купчетата. Да се каже. Не беше точно на работа. Да, ама... Айде. Аз знам по какъв смисъл вика айде. Какво? Имаш лък. Не. Все още търся. Бием ли са? Мордава, не. Аз помислях, че си умрял, Шадъл. Не, той дете беше умрял. И Мурадам спечели тази игра. И надявам се да ви е харесал клипа. Що е? Що е една игра? Това беше дълга. Да. Дълга и ти си собиес. И какво като съм се обясни, искам да става клипа много дълъг. Добре. Добре, хора. Това ще е края на клипа. Ако ви е харесал, моля харесайте, абонирайте се и ще се видим следващия път.